Здравният министър се е запознал на място с проблемите на областната болница във Видин, която е държавна. Припомняме, че тя е акционерно дружество, като малко над 90% от акциите са собственост на държавата, а останалите под 10% се разпределят пропорционално между 11 общини на територията на Видинска област. Един от съществените проблеми, който е основен, който видях от ръководството на Видинската болница, е недостига на кадри. Обсъдихме това чисто менеджерски как може да се помогне. Има някои структури, които Министерството на здравеопазването трябва да им помогне да бъдат подобрени условията на работа в тези структури. Да се придвижи проекта за спешното им отделение, който в момента текат процедури. Това беше и другото, което е, проведохме разговори с кмета на общината и с областния управител. Това с какво общината и кметството могат да помогнат и те, тъй като това е от интерес на всички граждани на Видин, да има една добра болница. Поводът за посещението на министър Меджидиев във Видин бе проверка за липсващи медикаменти в аптечната мрежа. Проблемът в национален, както и в общоевропейски мащаб, той коментира така. Тази ситуация не е локална в България. Тази ситуация е в 25 държави от Европейския съюз. Ние сме част от Европейския съюз. Не мога дори да наложа забрана за износ на медикаменти по европейските конвенции. Разбирате ли, защото не е извънредна епидемиологична обстановката и по закон, и по европейските конвенции аз не мога да наложа такава забрана. Представете си, ако всяка една от държавите в Европейския съюз наложи подобна забрана за нейната страна, това означава ограничение целия европейски пазар. Напротив, ние сезираме Европейска комисия, всички да помогнат, за да се справим с ситуацията. Същата ситуация, даже по-тежка в някои от голямите европейски държави. В момента текат преговори между Министерството на здравеопазването и Изпълнителната агенция по лекарствата от една страна и големите търговски складове, вносителите и производителите от друга, за компенсиране на недостига на някои от медикаментите. Проблемът е, че за производството им са необходими суровини, внос от трети страни, като Индия, Китай и други.